Диета номер 7 основно е предназначена за остър и хроничен нефрит и бъбречна недостатъчност. Целта на диетата е щадене на функциите на бъбреците, намаляване на оттоците, помагане на отделянето на азотните вещества и други продукти от обмяната на веществата. Стойността на химичния състав и енергийната стойност за ден са следните: протеини 60-70 грама, от които 50 животински, мазнини 80-90 грама, от които 25 растителни, въглехидрати 350-400 грама, от които 90 захари, готварска сол 5 грама, свободни течности 1 литър, енергийна стойност 2500-2600 килокалории, брой на храненето 4-5 крати на режим на хранене. Обща характеристика. Ястията се приготвят с много малко готварска сол, до 3 до 6 грама, свободни течности се ограничават средно до 1 литър на ден. Изключват се екстрактни, месни, рибни и гъбни вещества, източници на оксалова киселина и етерични масла. Месото и рибата трябва да се консумират варени. Таблица за диета номер 7. Хляб и хлебни изделия разрешени: обесолен хляб и палачинки забранени, обикновен бял хляб, тестени изделия със сол. От супите разрешени: зеленчукови супи, супи от зърнени храни, плодови супи, бульони от месо, риба, гъби и бобови растения. От предястията салати от пресни плодове и зеленчуци, забранени пикантни и солени мезета, консервирани храни и пушени храни. От месо и птици разрешени: нетлъсто говеждо, телешко, свинско, агнешко, заешко, пилешко месо, варени или печени смляно месо и варен език, забранени тлъсти, пържени и задушени продукти, колбаси, пушени и консервирани храни. От риба разрешена: нетлъста, варена, печена или леко запържена и смляна, както и пълнена риба, а забранени тлъсти риби, осолена и пушена риба, хайвер и консерви. От млечните продукти разрешени са прясно мляко, сметана, киселомлечни продукти, извара, забранени са кашкавал и сирене. От яйцата разрешени са жълтък, цели яйца, бъркани или рохки яйца, забранени твърдо сварени и пържени яйца. От зърнените храни, зърнени култури, царевица, ечемик, макаронени изделия, забранени бобови растения. От зеленчуците варени, сурови, задушени зеленчуци, забранени бобови, лук, чесън, репечки, ряпа, киселец, спанак, мариновани, осолени и кисели зеленчуци и гъби. От плодовете са разрешени плодове, сурови и варени кисели, желета, забранени кисели плодове. От захарните изделия разрешени са мармалад, мед, сладка, бомбони, сладоледи, забранени шоколад. От сосови подправки разрешени доматини, млечни, сметанови, плодови, зеленчукови сосове, подправки, ванилин, канела, забранени месни, рибни и гъбени сосове, черен пипер, горчица и хрян. От мазнините разрешени несолено краве масло и рафинирани растителни масла, забранени свинска маза, говежда и овче лой. Диета номер 10. Предназначена е за заболявания на сърдечно-съдовата система. Целта на диетата е да подобри кръвообращението, функциите на сърдечно-съдовата система, да нормализира обмяната на веществата, щадейки сърдечно-съдовата система. Стойности на химичния състав и енергийна стойност. Протеини 80-90 грама, от които 60% животински, мазнини 70 грама, от които 25-30% растителни, въглехидрати 350, готварска сол 7 грама, свободни течности литри 200 мл и енергийна стойност 2300-2400 килокалории. Брой хранения за ден 4-5 крати на режим на хранене. За диетата е характерно намаляване на калориите чрез ограничаване на мазнините и отчасти на въглехидратите. Съществено се ограничава приема на готварска сол, по-малко течности, намалява се съдържанието на вещества, които
възбуждат сърдечно-съдовата система и нервната система. Този лечебен режим за хранене включва прием на по-голямо количество калций и магнезий, продукти с алкализиращо действие, зеленчуци и плодове, месото и рибата трябва да бъдат варени без трудно смилаеми ястия. Таблица за разрешени и забранени храни. Хляб и хлебни изделия, разрешени пшеничен или леко препечен, диетичен хляб без сол, немаслено тесто, пандишпанови изделия. Забранени пресен хляб, изделия от маслено и бутер теста, разрешени супи, вегетариански супи с зърнени храни, картофи и зеленчуци с плодове, млечни супи, забранени супи от бобови растения и на основата на местни рибни и гъбни бульони. Предястия. Разрешени салати от пресни зеленчуци, плодови салати, салати от морски продукти и варена риба. Забранени пикантни, тлъсти, солени и пушени предястия и мезета и хайвер. Месо и птици. Разрешени не тлъсто говеждо, телешко, свинско, заешко, пилешко месо. Забранени тлъсти меса, патишко магре, гъши, черен дроб, бъбреци, мозък, пушени меса, колбаси, местни консерви. От риба. Разрешени нетлъсти риби, варени морски продукти, забранени тлъсти риби, осолени и пушени риби, хайвер и консерви. От млечните продукти. Разрешени мляко, кисело-млечни продукти и свара, забранени солени и пълномаслени сирена. От яйцата. Разрешено едно яйце на ден, рохко сварено, омлет на пара или запечен, забранени твърдо сварени и пържени яйца. От зърнените храни. Разрешени зърнени култури, приготвени с вода или мляко, като каши, пудинги, варени и макаронени изделия, забранени бобови растения. От зеленчуците. Разрешени печени или варени зеленчуци, картофи, цветно зеле, моркови, цвекло, тиквички, домати, краставици, марули, зелен лук, магданоз и копър и забранени солени, мариновани, кисели зеленчуци, троши, спанак, киселец, репички, чесън, лук и гъби. От плодовете. Разрешени пресни млека и озрели плодове, сушени плодове и компоти, забранени плодове с груби влакнини. От захарните изделия. Разрешени мармалад, мед, сладка, бомбони, сладолед, забранени шоколад. Мазнини. Разрешени масло без сол, топено масло, натурални и растителни мазнини, забранени тлъсти меса,